По света и у нас, накратко. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосов. Първият вариант на национален план за вакциниране вече е готов. В него се казва, че първо ще бъдат поставени ваксини на лекарите, сестрите, санитарите и служителите на МВР. Втората група вакцинирани ще са хората над 70 годишна възраст. Детайлите обаче ще бъдат уточнени до утре, когато правителството трябва да одобри плана. Планът за ваксините вече е готов на чернова. Остават някои детайли, но 100% е сигурно. Всеки, който желае доброволно и безплатно да си я постави, да може да бъде поставен. Това се иска от вас, професор, полковник Гигов. Дори ваксините да дойдат утре, страната ни вече знае как да ги разпредели. Това увери началникът на новия щаб за имунизациите. Първите групи това са, които са непосредствено близо с болните, опасна установка. Това са лекари, сестри, санитари, този аспект. След това са определени като втора група, тъй като... Там са и шофьори на линейки, нали, всичко, което, което, което е вързано. Причиното и служители на Министерство на вътрешните работи, които също имат контакт, така за това са представители. Второ, това ще бъдат групи на хора, които са над 70 годишна възраст. По предварителен план, държавата ще бъде разделена на 7 региона. Да бъдат разположени отговорни РЗИ-та, които отговарят за целия регион, с ясно разписани логистични връзки между съответните РЗИ-та в региона. А в случаите, в които цели групи трябва да бъдат вакцинирани, ваксината ще отива при тях. Обсъждаме варианта, в който да направим и мобилни екипи там, където това е наложително да се отиде с по-голяма група от вакциниране, например в домовете за възрастни хора или в училищата. Все още обаче в училищата ще могат да бъдат вакцинирани единствено пълнолетните. Децата за сега са изключени. Това е също един проблем за бъдеще. Ще има ли ваксина за децата? Европейската агенция по лекарствата продължава проверките на ваксините и ще обяви решението си на 29 декември. Но още преди него европейските държави се оборудват с фризери и хладилници за ваксините, защото предварителните данни са обнадеждаващи. Аз лично казвам, аз ще се вакцинирам. Аз вярвам на това, което ще реши Европейската медицинска агенция. А дали освен безвредни ваксините ще са и ефективни? Отговорът на този въпрос, според академика, ще бъде ясен след 2 години. И още след бурни двучасови дебати, Народното събрание даде зелена светлина на кабинета да купи 4 вида ваксини срещу коронавирус, които са одобрени от Европейската комисия. Президентът Румен Радев не предвижда отлагане на предстоящите парламентарни избори в края на март. Той очаква отговорните институции да създадат всички необходими условия за честен и безопасен за здравето на гражданите изборен процес. Президентът призова планът на правителството за възстановяване и устойчивост на България да не се превръща в средство за усвояване на финанси чрез саниране и чрез строителство. Радев представи предложените от президентството проекти за модернизация на България, за прозрачно и ефективно управление, разработени от неговите експерти. Наведнъж съм споделял, че каквито и социални и икономически модели да прилагаме, каквито и финансови средства да изразходваме, те няма да имат ефект и полза за обществото, ако не се смени моделът на управление. Докато не засилим гражданският контрол върху работата на правителството. Докато не установим ясни механизми за прозрачност, отчетност и отговорност в неговата работа. Също така вярвам, че не след дълго ще имаме правителство, което ще има амбицията да работи ефективно и качествено в интерес на българските граждани, а не на определени бизнес кръгове. Правителство, което ще няма да взема решения за изключително кратко време в рамките на минути за милиарди без достатъчно обосновки, без достатъчно информация, без ясни механизми.
прокурор, който да разследва главният прокурор, пък предлагат управляващите. Депутати от ГЕРБ и Обединени патриоти внесоха такъв проект в Народното събрание. Законопроект за промени в Наказателно-процесуалния кодекс и закона за съдебната власт. А ето и условията. Прокурорът, който да разследва евентуални престъпления, извършени от главния прокурор, трябва да има минимум 12 години магистратски стаж. Трябва да има и оценка от последната атестация много добър и през последните 5 години да не са му налагани дисциплинарни наказания. Право да предлагат прокурор, който ще разследва главния прокурор, ще имат минимум 6 членове на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, а самият избор на прокурора, разследващ главния прокурор, ще се прави от пленума на Висшия съдебен съвет. Делата за престъпления, извършени от главния прокурор, ще бъдат подсъдни на специализирания наказателен съд. Европейската комисия реши днес отново да заведе дело срещу България заради качеството на въздуха. Страната ни вече беше осъдена от Съда на Европейския съюз през 2017 година. Данните от тогава насам показват, че замърсяването на въздуха над допустимите норми продължава. И един акцент от света – мощна експлозия в района на английския град Бристол. Взривил се резервуар за химикали и в станция за пречистване на отпадни води. Загинали се 4. По информация на посолството ни в Лондон, няма данни за пострадали българи. Разделяме се тук и ви оставяме с второто полувреме на матча Лудогорец-Антверп. Още новини ще откриете на сайта ни. Приятна вечер! Приятна вечер!